Може да кажем, в доста сериозна конкуренция избор номер 1 за Асен Чандъров, който отбеляза в последните секунди на сблъсъка на стадион Георги Аспарухов между отборите на Левски и Берое. Ключово попадение, за да бъде продължена добрата серия на футболистите на Елин Топозаков. Иначе това беше най-късното попадение от началото на сезона, което идва с цената на 3 точки. Много емоционален момент също така не само за публиката на Герена, но и за самия Асен Чандъров, който може би добре знаете е започнал своя футболен път именно от стадион Георги Аспарухов. Майсторски насочен удар, който остана неспасяем и неразгадаем за Иван Караджов, още повече, че и дистанцията не бе кой знае колко сериозна.